Мебелна къща Нови предлага всичко за вашето обзавеждане с нови технологии и европейски стандарти. Спални, кухни, детски стаи, секции, маси и столове, стандартни мебелни изделия по каталог със срок на изработка до 1 седмица. Мебели по проект с размери на клиента и срок на изработка до 30 дни. Доставка и монтаж до вашия дом и всяка точка на България. Мебелна къща Нови. Изберете българското. Очаквайте скоро и нов магазин в село Харлец. Атом Енергоремонт. Инженерингова, проектантска, инвестиционна дейност. Ремонти, монтажи, демонтажи на енергетично оборудване. Анализ и диагностика на материали, машини, агрегати и съоръжения. Атом Енергоремонт. Високотехнологична база, опитни хора. Добър вечер, в 18:30 часа на 8 януари започват новините на Виж ТВ. Измамници се представят за служители на общинската администрация и общинското предприятие комунална дейност и искат пари от хората за почистване. Затова алармираха от общинската администрация и призоваха хората да бъдат внимателни и да не се доверяват на непознати, които им предлагат платени услуги за премахване на лед и сняг. От общината са категорични, че почистването на снега е задача на администрацията и се извършва безплатно. С цел предотвратяване на измамата, общинските служители съветват гражданите да изискват легитимация от служителите. В случай на опит за измама, както и за всякакви нередности, жалби или въпроси, хората могат да подават сигнали по електронен път на имейл община.kozloduy@gmail.com или на телефон 85 837 с код за Козлодуй 0973. Общината има и денонощен дежурен телефон, на който козлодуйчани могат да сигнализират за проблеми извън работното време на институцията. Телефонният номер е 80 784 с код за града 0973. Сигнали могат да се подават и на уебсайта www.activen.bg, както и на фейсбук страницата на общината. В сградите на общинската администрация пък са поставени кутии за жалби и сигнали. Продължаваме още малко на зимна тема. Самотно живеещ 65-годишен инвалид остана блокиран в дома си, след като снегорин затрупа единствената пътека, по която може да стигне до улицата. За неволите на възрастния човек разказва репортерът Наталия Христова. Георги Стоименов живее на улица Радецки и след падането на обилния сняг с помощта на съседи направили тясна пътечка, за да може да излиза навън. Човекът разказва, че за разлика от друг път, тази година снегорин не е минавал през неговата уличка, а сега минаващ по главната улица снегорин затрупал с преспи и тясната пътечка към дома му. Не идва никой да прави път, нито може линейка да дойде до мене. Аз съм инвалид над 90%. Никой се не грижи тук, нито път да направят, нито такова. Вчера земята, даже този път не го запушиха, затъпиха и не може да се никакво движение. Това е тук при мене. Ако дойде някой приятел, както от Заран дойде, разчисти нещо, помогне и толкова. Така съм оставен на съдбата на природата. Като завали, като се такова, да взема да правят път. Да чистят тук, да моят човек да отиде. Аз, например, те тия момчета, къде идват, взимат хлеб, право. Но няма значението. Иначе няма как да отидеш да си пазариш на такова. На теб ти помагат приятели, те пазаруват? Те пазаруват и идват, плащаме. Толкова. Така живеем. Не. Какво да ви кажа? Друго няма какво да ви кажа. Мислите ли да идете в общината? Да разговаряте с кмета? За какво да разговарям с кмета? Общината не знае ли, нема ли там документи, не се ли знае? На коя улица, кой живее, що живее.
Аз сметам, че тия работи много добре се знаят. Как може да ни тръсат, дойдат за избори, дойдат да ме тръсат. Тук бележки, това, онова, давай. А когато стане въпрос, те така завали някой снег, за никой те не търси за нищо. Общинското предприятие Комунална дейност има заместник-управител. На поста, който съществува в структурата на предприятието, но досега години наред не е бил заеман, е назначен Ангел Коларов. Всъщност в момента той управлява общинската фирма, тъй като управителят Янко Цветков е в дълъг отпуск. Община Козлодуй назначи Ивалина Йорданова за младежки медиатор по националната програма «Активиране на неактивните лица». Тя е насочена към безработните млади хора. Програмата е насочена и към младежи до 29 години, които са безработни, но нито са регистрирани в бюрото по труда, нито учат висше образование. Назначеният медиатор ще подпомага младите хора за включване в заетост или обучение в зависимост от индивидуалните им потребности. Негова роля ще бъде също и помощта при изготвяне на автобиография, запознаване с различните техники за търсене на работа и избор на подходящо обучение. Младежите, участващи в програмата «Активиране на неактивните лица», ще могат да получат консултация всеки делничен ден от 8 до 17 часа в дирекция образование, култура и социални дейности. Новите годишни данъчни декларации за облагане на доходите на физическите лица, както и тези за корпоративни данъци, вече са публикувани в сайта на НАП. От приходната агенция напомнят, че срока за подаване на декларациите за облагане на доходите изтича на 3 май 2016 година. Най-лесно и бързо формулярите могат да се подадат по електронен път, без електронен подпис, а за целта е нужен единствено персонален идентификационен код, който се издава безплатно в офиса на НАП по постоянен адрес. При подаване на декларацията по електронен път до 31 март 2016 година, физическите лица могат да ползват и 5% отстъпка върху данъка за довнасяне по годишната данъчна декларация. Допълнително условие е да нямат подлежащи на принудително изпълнение и публични задължения към момента на подаване на декларацията, както и да внесат целия размер на данъка до внасяне в срок до 3 май 2016 година. Учители и ученици от Средно общообразователно училище Христо Ботев тържествено отбелязаха 168 годишнината от рождението на техния патрон. По случай годишнината директорът на училището Николинка Тодорова произнесе слово и поздрав към настоящите възпитаници на училището. Учениците от 12 клас представиха кратка литературно-музикална презентация по делото на поета-революционер. Поднесени бяха цветя в знак на признателност пред бюст паметника на Христо Ботев в двора на училището и паметника на площада пред Козлодуйското читалище. Малките първокласници се запознаха с макета Път на Ботевата чета, който се намира във фоайето на школото, както и с училищната инициатива осиновяване на паметника на Христо Ботев в Ботев парк. В края на емисията една спортна новина. Българската федерация по джудо връчи годишните си награди на специална церемония в София. Козлодуйският треньор на джудо клуб Олимпия Ивайло Алипиев бе удостоен с приза най-добър треньор за 2015 година. Треньорът получи плакета за най-добър треньор през изминалата година за постиженията на неговите състезатели от президента на федерацията Иван Василев. Неговите възпитаници Валентина Липиев и Бетина Темелкова спечелиха престижни места в проведените световни и европейски първенства по джудо през 2015 година. Валентина Липиев взе 7-мо място от световното първенство в Абу Даби, а Бетина Темелкова стана вице-шампионка в европейското първенство по джудо в Обервард, Австрия, за което също бе удостоена с плакет от федерацията. Валентина Липиев получи и поздравителен адрес от генералния секретар на Българската федерация по джудо Асен Короджиев. Такива бяха новините на Виж ТВ от 8 януари. Спокойна вечер и приятни почивни дни, уважаеми зрители!
Утре в Козлодуй ще има променлива облачност, а температурите ще бъдат между минус 5 и 4 градуса. В неделя през деня са възможни краткотрайни превалявания от дъжд, а максималните стойности ще бъдат 3 градуса. В понеделник над града ще има купеста облачност, а живака ще достигне 8 градуса. Във вторник температурите ще останат без промяна, но през деня се очакват краткотрайни превалявания от дъжд. В сряда преваляванията ще спират, но ще задуха слаб до умерен дунавски вятър. Максималните стойности ще бъдат 7 градуса. Атом Енергоремонт. Инженерингова, проектантска, инвестиционна дейност. Ремонти, монтажи, демонтажи на енергетично оборудване. Анализ и диагностика на материали, машини, агрегати и съоръжения. Атом Енергоремонт. Високотехнологична база, опитни хора. Мебелна къща Нови предлага всичко за вашето обзавеждане с нови технологии и европейски стандарти. Спални, кухни, детски стаи, секции, маси и столове, стандартни мебелни изделия по каталог със срок на изработка до 1 седмица. Мебели по проект с размери на клиента и срок на изработка до 30 дни. Доставка и монтаж до вашия дом и всяка точка на България. Мебелна къща Нови. Изберете българското. Очаквайте скоро и нов магазин в село Харлец.